Интервюираме най-добрия йо-йо играч на света. Покажете ни няколко трика. Не се удари много силно, иначе. Това е част от представлението. Той може и да спелува много добре. Как се казва колата ви? Гърчи. З-Г-Ъ-Л-Ч-И. Гърчи. Добре, покажете още няколко трика. Става ни забавно. Аз съм сигурен. Така ли се нарича? Вие ли го измислихте? Да се опата да това голеш. Например, там. Малко ти се оплете. Саша, плите. Сега ще излети на някъде бас. Сега ще му се скъса конец. И как се пази. Сега съм малко се моля. Момент. Аз как директно диши. Поне може да си го навива. Добре, стига толкова. Сега пожелайте нещо. Алло. Пожелайте ли нещо? Ед. Моля? Пожелайте нещо на зрителите, ако обичате. А? Какво? Пожелайте нещо.